Да, горе-долу знам колко пъти съм летял между Англия и България. Значи, ако говорим стрикно само от 2023 година, когато записах медицина в България, съм летял около 46 пъти през първи курс и 61 пъти втори курс, като продължавам да летя сега трети курс и ще видим колко ще излезат накрая. Но не мога да кажа точно число, защото всяка година и първи и втори курс имам доста резервации за полети и накрая не всички полети се осъществяват. По ред причини, понякога имаме отменени занятия, ваканциите се оказват, че са малко по-различни дати от тези, които са обявени в академичния календар. Третото, което е, че понякога, когато нещо друго изниква, примерно колоквиум, който не е по време на упражнения, по време на друг ден от седмицата, е по-лесно просто да остана в България, вместо да се прибера тук за един ден, понеже няма как само за един ден да дойда, да отида на работа, да се върна, не би било толкова доходоносно също така. И понякога просто съм оставал в България. Та, понеже не съм броил всеки път дали полетът е бил успешен или не по време на годината, на края на годината е трудно като погледна резервациите да си спомня кои седмици точно съм летял, кои точно не съм летял, но така или иначе резервациите винаги са повече от осъществените полети. Тоест това, което искам да кажа, че първи курс може да съм имал 50 или 50 и няколко резервации, но 46 горе-долу, да кажем, осъществени полета, докато втори курс мисля, че имах 67 резервации, ги преброих, повече си спомням, понеже беше по-скоро, и имам, да кажем, 61 полета съм сметнал, че криволяво са били осъществени. А иначе, ако говорим преди 2023 година, т.е. по време на първото ми следване тук в Англия, когато учех фармация между 2016 и 2020 година, тогава почти не се прибирах към България, седях си тук и си учех, не празнувах нито Коледа, нито Великден вкъщи с нашите, защото следването ми беше изключително тежко и трябваше да седя и да се подготвим за изпитите, да се раздам изцяло за тази сесия, така че се прибирах само за лятото, което ще рече 2 полета на година. Веднъж към България в началото на лятото и веднъж обратно към Англия в края на лятото, когато трябваше да се завършим за новата учебна година тук. Но тези времена минаха, сега летя по-често. Евдокия, ще благоволиш ли да ми обясниш защо в устата ти е в прах? Майко, след школото излезнах с Дора. Учеше ме как да карам колело. Колело? Карала си колело. Въртяла си гуми като селянка. Да. Тоест, не. Това е само колело, мамо. Не е престъпление. Не е престъпление ли да се разкрачваш посред селото като плашило след буря? Хората какво ще си помислят? Евдокия! Нима не виждаш, майко. Няма значение. Дора ми каза, че жената трябва да мисли сама, че животът не е само бродерия и компоти. Дъще. Това момиче е позор за честното възпитание и добрата кройка. Да не съм те видяла повече с нея. Значи и тя, и Колю са позор. Странно. Само с позорите се чувствам себе си явно. Да, нима не е странно, че един ден ще се омъжиш по любов и ще ядеш фасул с дървена лъжица върху колело. Евдокия? Какво е това безобразие? Какво си мислиш, че правиш? Аз чета, майко. Само няколко страници. Роман е. Френски. Книга? Иглата? Иглата кой ще я води, докато ти смееш да фантазираш? Но, майко, толкова интересно. Героинята избягва от уреден брак и сама избира съдбата си. Своеволие ври в тебе, Евдокия. Това да няма общо с Ратая, че ти забраних и с очи да го поглеждаш. Това ли е? Аз пак ти казвам, майко, той не е просто Ратай. Казва се Колю. Ако не започнеш да шиеш веднага
ще четеш само етикетите по бурканите до края на лятото. Ясна ли съм? Но, майко, аз просто искам да бъда свободна. Едно време мечтаех просто за гребен, без липсващи зъбци. А тя за съдба. Днешното поколение съвсем се е развалило. Ще ми чете тя. Евдокия, мила, не разбирам за какво въобще разговаряме. Вярно ли е или не, че фелчерът те е видял да подаваш топъл тутманик на ратая ни? Но, мамо, той беше гладен. А и тутманикът беше от вчера. Аз само крайчето. Крайчето ли? Дъще, крайчето е за кучето, не за ратая. И то пред хората. Той не е куче, мамо, и не е просто ратай. Той има нежност в очите и винаги сваля шапка, когато ме види. И маймуната в цирка сваля шапка, Евдокия. И пак няма място на масата ми. Той каза, че очите ми му напомнят за вечерното небе над ливадите и че ръцете ми... До тук! Момиче, ти не си израстала, за да те охажват с празни длани кал по бутушите. Но, мамо, Коло чете. Прочете ми изворът на белоногата и беше красиво. Ти нищо не разбираш от любов. Евдокия! Чакай. Любовта е хубаво нещо. Когато върви с покрив, посуда и поне една златна брошка. Ти ще се събудиш, дъще моя, до коприна един ден. Или до чувал с картофи. От теб си зависи. Слушай, сега ще разкажа един виц, той е много забавен, мега забавен. Това е сигурно един от любимите ми вицове. Така, слушай сега. Значи, имало едно време момче и момиче. Те се казвали Иванчо и... как беше, като... Звучеше като... нещо като австралийка, ма не точно австралийка... Марийка! Иванчо и Марийка. Иванчо и Марийка един ден били в училище. Или беше в магазина ли беше, или в училище? И там после имаше една продавачката или учителката, не знам, там жената им казала, чай сега как беше, значи казала им, Иванчо, ти как беше, добре, аз малко ще си го поизмисля. Няма значение. Важното е накрая смешното. Слушай сега. И